Централният предизборен лъч на Движението за права и свободи, начало с председателя Мустафа Карадая, кандидати за народни представители и кметове от ДПС, бяха гости на възпоменателен митинг до спаското село Баротин. Те почетоха паметта на жертвите на възродителния процес от 1972 година в селото. Карадая ги определи като герои. Техните имена трябва да се знаят не само тук в Баротин, не само в община Доспат, не само в България, а и в Европа и по целия свят. Карадая говори за икономическата и политическата криза в страната. Той сравни размера на външния дълг при управлението на тройната коалиция, в която участваше ДПС, и след това. По времето на Борисов дългът е нараснал на над 20 милиарда, а сега е още повече. Важен е крайният резултат. Крайният резултат е днес. Държавата има над 40 милиарда дълг. Лидерът на ДПС посочи мотото на настоящата кампания – разум, отговорност, диалог, което не е случайно. Трите буквички образуват род. Много голям род сме. Много силен род. Гласувайте, с акъл гласувайте, с разум гласувайте, за да помогнете сами на себе си, за да може и Всевишния да ни помогне на всички нас. С акъл и разум гласувайте за ДПС. ДПС е с номер 13 в бюлетината.